Здравейте, днес ще ви покажа как да си изтеглите Fast Capture, за да може да снимате клипове. Значи за целта първо ви трябва... Аз ще започна от начало, защото тук вече къде се го теглиш, защото току-що го изтеглих. И видях програмата е готина. Там снимаш си. Значи за целта ви трябва, влизате си в интернет, замунда. Ето торенти. Го пишете Fast, ето ми излезе даже, нали, Fast Capture, търси от той всякът ви намери, трябва ви излезе тук, че мене нещо много бавно се да зарежда. Ето, нали, те ви излизат тук много, значи на първото, тук ако искате тия работи си ги четете, аз не ги чета. Тук за изискванията само то го пише. Инсталацията, значи да уточня за инсталацията, докато не съм започнал, нали, да ви показвам. Значи инсталацията е проста, обаче тук пише едно, регистрирайте се с помощта на Keyigna. Значи аз и това не можа да го направя, защото ето точно какво ви излиза. Нали, къде сте си го запаметили? И това трябва да е тая папка. Keyigna, където пише. Иска някакъв код, който и аз не мога да разбера, но затова не се притесня, защото можете да си играете, да си снимате 30 дена безплатно, след което, нали, тя не знам, сама ли след което тя ще ви спре, отново можете да си я направите, да си я дръпнете, там по същия начин, по който ви показвам в момента аз, и да си снимате. Значи, обаче на мене интернета ми спря. И май няма да ви покажа. Ама то, сега няма ви трябва интернет. Така. Ето, теглите си, нали, тук. Това излиза. Тук, понеже аз вече съм си изтеглил и съм си инсталирал, аз натискам не. На вас този прозорец няма ви излезе. Ще ви излезе там прозореца за... къде си я поставите, нали? Къде си я запаметите. В моя случай е D Programs, след което тя автоматично, не автоматично, извинявам се, тя много бързо се сваля за няма и една минута и ви излиза тая папка. То отворите, нали, аз току-що я ви показах, на тия двете, искате на горното, за да го инсталирате, нищо сложно няма. Инсталацията също е много, много бърза. Избирате къде си го инсталирате, аз в същата папка. Ето, излязва ми това е след инсталацията. Директно след това отивате на декстопа и ви излиза картинката. Ето я, емотиконката. След което вече аз не знам, отделен клип ще правя как се работи с нея, но тя е лесна програма, само просто трябва да знаете английски. Не, даже и това не ви трябва. Лесна е, просто е много лесна. Няма нищо сложно в нея, нали, като си отворите вече, то ви излиза там прозорци, работи, да си я направите, нали, да снимате. Пускате да се снима и веднага започва. Така че лесна е, бързо става и за сега аз да ви кажа, това ми е първият клип с нея, нямам никакви проблеми, нямам оплаквания. И съм доволен, защото, нали, направих 3-4 пробни клипчета преди това. И съм доволен. Наистина и видях много други хора, които също снимат с тази програма. И така реших да ви направя този клип. Това